О, много яко. Мамето. Избраха ме за учител на годината. Браво бе, много яки снимки. Чакай малко, каква е тази суха коса? Не, абсурд. Маме, трябва да се видим спешно. Добър ден. Радито е казала, че спешно трябва да се видим. Добре. О, да. Има по какво да работим. Сега ще започнем нашата процедура. Готова си? Ради ще е доволна, нали? Надяваме се. Не е лесно да имаш дъщеря фризьор.